Здравейте, уважаеми зрители и слушатели на подкаста Мири Андрей. За тези от вас, които не ни познават, аз се казвам Андрей Димитров. Това до мен е моята съпруга Мира. И днеска ще си говориме за една много актуална тема в последните дни, а именно насилието, което обушува в България. Навсякъде в България постоянно излизат нови случаи. Ще коментираме отново случая с Тити и Тото защото според мен е важно хората да знаят и нашето мнение. Естествено, да. Защото въпреки, че живеем тук в Германия, ние се интересуваме а, какво се случва в България и не може да останем безучастни към цялата ситуация, към цялата тая агресия, която върхлита хората. И ще се опитаме да коментираме в крайна сметка на какво се дължи това нещо. Mm -hmm. Защо хората защо хората станаха толкова лоши в последно време. Добре, да започнем първо, ако искаш с въпросното видео на Тити и Тото. Тото и Тити. <сък> Тото и Тити. <сък> да вие ми е <сък> <Кръчун и> Малчо. Крачуни <сък> Аз тук съм се го опуснал. Смятам, че таблета няма да ти трябва. Ти Добре. само ще го чуваш <сък> от мене. А пък за другото видео вече ще ти трябва. Така, ето го въпросното видео както знаете, то беше изтрито от канала на Тото. Чай да не се объркам, че предишния подкаст, къде е Тити, къде Тото, къде Тито, казах на едно място за обърка. Обърка се. Обърках се. Така, ето го въпросния Тити. Да видим какво казва. Обаждам се Гергана. Добър ден, добър ден. Трябва да те видя. Гергана е бившата му приятелка. Да. С която се е разделил. И той научава от негов приятел, че тя му изневерила. И той сега и се обажда по телефона. Това се случва преди 20 и години. Това се случва 95-та година, както разбрах от днеска от подкаста на Любожечев. М -м -м. И така продължаваме да слушаме. Пристига тя. Може би ще тя да пуста, но изнагля. Викам да те питам нещо. Възпитателно ти дадах съвет как, как да контролираш на си. Възпитателно се е едно, чия баща. В смисъл, обикновено родителите възпитават децата си. А, не а пък, гаджетата. А не гаджетата. Един вид той така го казва с такава интонация. Един вид. Възпитателно ти дадох съвет. Чакай малко, кой се тича да възпитаваш, пич? Абсолютно и в крайна сметка тя не ти е собственост, че да, ами да, да, да даваш съвети да. или да съдържиш а, м, по такъв начин. Mm -hmm, mm -hmm. Добре, продължаваме нататък. Да те питам. Mm -hmm. Кога си игра с Сум? И получих адски некоректен отговор. Три дена след като се разделихме. При което аз казах, виж сега ти си забравя на малка подробност, която на место импровизирах. Шест месеца след нашата забравя, забрана има инкубационен период. <laughs> Първо това е лъжа. И викам сега, защото моята дума цепи. И то се смее като... И публиката се смее. Да, ще видиш като дойде момента, в който го mm -hmm. съобщава въпросното нещо, че е косата. Камъка на две. Единственото нещо, което може да се случи, е да те постриж и започва процеса на постригване. А, обаче, се. обаче се намираме в панелка. Гледай го. Гледай как се смее, Гледай го. И после ми вика, че се извинява. Извинява се. Погледи му физиономията, човек. Гледай го. Сиди. Тега ли? Много смешно. Където... Пушни си цигарка. Ако цигар, карът, малко по-силно на 8 я етаж, да да. със сигурно се чува на 3 но има еко и на 1 тя почва да се бори нисто за косата си. И хората се смеят на това нещо. И са кефат и... И го намира за нещо нормално. Аз го казах и в миналото видео. Хора, вие на главата сте ли сте падали като малки, бе? Това е Не дава. Дърпа се. Естествено, че не дава. И някакво звънение на звънеца. Тропане на вратата. И отварям И един бесен съсед. Да, разерен. Какво става? Изнасилване. Изнасилване. Я съм устам. Пострижка. <сълзвър> На фризиона. И е. виж как се смей. смей като... и го разказва се едно е направено го някакво, кой, кой знае какво го геройство, кой знае какво а... хубаво нещо е направено. Да, защото и двамата са мислят за мачовци, разбираш ли? И двамата са смятат за голямата работа един вид. Ема то не е, не е мачовско да отидеш и да унижиш някой. Според теб. Да. Ама според публиката, те където пляскате се смеят. Това е унижение, няма значение. И после е... ми дават дислайкове на видеята. Какво ми давате дислайкове, бе? Вие сте същи урангопитеци като той е. няма значение какво е направило момичето, изневерило или не изневерило. Не е това начин, а в смисъл, а, защо трябва да я унижаваш по този начин? Георги Димитров, от обвиняен става в обвинито. Оп, имам дар слово. Обаче, както е това на площадката на последния етаж. Да. Той е тук. Вече виждаш като от филма Топо цялата кооперация. се съм Всички се събрал. И аз тогава целият си път на казвам, стоп. Да те питам. Какво ще направиш, ако хванеш да. женати да се чука с най-добрият ти приятел? Ще убия! Е, викам, виж каква е разликата, Аз съм възпитател не постригвам. Браво. Супер. Чакай. Аз съм възпитател не постригвам. Гледай за какво става просто? Виж как са хили. Уш. Виж как са хили. Простак. Ха-ха-ха, са хили като... като идиот. Ма те цялата публика са хили. В смисъл... И това го намира за нещо нормално. Не, аз това няма да го отковам повече. Аз показах какво трябваше да се. Те покажа. хората са го гледали доста пъти, вероятно това видео вече. Така, че... така за момента спирам компютъра, защото не ми трябва. Нали, за днешния подкаст имам предвид. И да продължим с нещата, сега които трябва да коментираме. Ти също си набелязала <сък> а, някои точки. Идеята, нали, основната тема на подкаста е: Защо се поражда тая агресия като цяло при българите? Аз, Тайло... примерно, като работно заглавие на моето лищи, съм си написала: Защо хората станаха толкова лоши? Да, може и така да го. Не знам как ще го правя. Откъде се поражда тая агресия? Да започнем с нарязаното момиче. Аз не, не мога да си. Обясня, не, не може главата ми да го роди това нещо. Какъв ти болен човек, болен мозък трябва да си да вземеш по този начин да нараниш някой? Ами защото той си мисли, че това момиче му е собственост, разбираш ли? А, българските мъже в България имам предвид, нали, не в чужбина, защото който е в чужбина, като мини инкубационния период, както вика, Тити Тото, тит тото. А, там от няколко години, човек се променя. И за добро. Да. Всеки човек, който дойде в чужбина, се променя, става някакси по-смирен, по-уважава другите, уважава жена си, уважава себе си, уважава децата си и така нататък. Който е в България, мъжете, жените стават само за да им режат Чистени, салати, готвене. да им сипат ракия и... И после да ядат е шамари. Да. Не мога да си обясня и защо този случай излиза един месец по-късно. Значи това нещо се е случило преди един месец, доколкото разбрах от новините. Да, на жените. защото момичето според мен го е страх да говори. Да, и момичето, вероятно, такава психическа травма ще остане в нея, че това ще, а, това това ще, ще... дава влияние и отражение, вероятно, цял живот. Това ще дава отражение цял живот, според мен. А, окей, раните ще. Те зараснат, ще зараснат, шевовете ще са махнат и така нататък, но това, което той е причинил, не знам, това момиче. Според мен, как ще се върне доверието в нас мъжете като цяло, Ми според Защо... мен би, би било много трудно. Защото тя според мен си мисли, че всички мъже са свине. Нали? А това не е така. Аз имам едно така: как да кажа, една теория, че тая агресия при нас българите е заложена от, може би от както съществуваме. И ще кажа един пример. Нали, който даже се учи и по история mm -hmm. нали. Хан Крум като обез... Чашата от ни... на... Като, на Никифор Като обезглавил Никифор Окей, okay, имало е война, разбирам Отрязал си му главата, отрязал съм го Човека е мъртъв Човека е умрял Не. Ма той е умрял, ма <сък> да. Той му маха Обезкосява обез... об... Точно така Той му маха черепа и почва да пие вино В, в... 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 в този черепа Това е брутална... И на всичко... Извратена ситуация. Okay, направил го е, направил го е. Обаче нас по история накараха ние да се гордем с това нещо. Че нашия хан пи вино от черепа на чуждия хан. Един вид. Значи не стига, че съм те тълбил, ами допълнително ще са гавра с теб. Ще пия вино от черепа ти. И това нещо се излучаваше поне ние, като бяхме деца в учебниците по история и, и имаше снимка на на Хан, Хан Крум с чашата Както и с чашта, нали, да. който не знае, мога да я намеря, ще я вкарам в видеото, нали, който нагледа в YouTube. И един вид за нас, българите, това беше, това е геройска постъпка. Гордост. Ами, айде някой да ме обори, то няма как да ме обори, защото коментарите ще бъдат заключени. Ама, мен ме се тая, като ръсти лайна по канала, а от тук нататък няма да може да ръсти. И като обиждате а, на личност основа. Да, аз нищо не съм обидил. Да, да съм, казал на Хан Крумча че та та, та, та та Казах му, че се е гаврил с Никифор. И че това нещо е заложено, тая агресия е заложена в нас, българите, още от панти века. От 681 година. Не е от 681. <laughs> Тогава е създадена България. Така. Тук малко оф топик ще направя. Нали? Ханко брат, какво е направил? е снопа пръчки, Взел една пръчка и я щупил нали. Mm -hmm. а, така. След това е взел много пръчки и опитал да ги щупи обаче не е могъл нали това mm -hmm. какво означава че когато си сам. Ще бъдеш пречупен. когато си много или когато си партньор с други хора нали когато си екип когато си семейство или както ще го префразирай, ти ще оцелееш така кво става. Искаме да влезем в еврозоната, искаме да влезем в Шенген, искаме да, да приемем еврото. Нашите русофили, не, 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 искаме си извън Европа, извън НАТО, искаме да сме самички, ние ще са опарани mm -hmm. сами, най-много с Русия, с не знам, Абе, хора, малките държави, като Холандия, Белгия, а, тук не говорим за Германия и Франция и Испания и Италия, които са големи, по-малките държави, Нале. те приемат еврото. Те приемат еврото, има една економика, една валута, няма граници, т.е. Шенген, нали? Mm -hmm. И колкото повече сплутени, колкото повече пръчци има в този сноп, толкова по-трудно той ще бъде да се щупи. Значи българина в България той не се научава, не научава този урок, обаче научил урока за Никифор. Защо? Защото е агресивен. Разбираше? Защото агресията е заложена в него. Т.е. той не се получава от, от нещата, които би трябвало да се научи, нали, да бъдем сплутени заедно, да играем с другите. Да, да, да има тимплея. Да, има, да, да знаем с кой сме отбор, разбираш ли? Ние сме в Европа от много време, обаче българята, не казвам българите, казвам българята, това са едни определените българи, те ще съсетат кои са, те да дават дислайкове. А те не са получават от това нещо. Не, Европа, те на таковаха, те на разболяха, само те, заради тях е всичко, България е толкова зле и така нататък. И така нататък. Нали. Ама това беше оф топик, нали, като... Допълнение. Като допълнение към това, към Хан Крум, исках да кажа и е за Ханко брат. Ами следващия пример, който също а, се коментира доста а, в новините, това е убитото момче в, в Стамбулийски, ако не се лъжа. В пица. В пица съжалявам да. за грешката. Ами там е по същия начин. Каква ти такава омраза трябва да имаш към това момче, независимо какво се е случило, дали дължи пари, наркотици и каквото и да е там. Каква ти такава омраза трябва да имаш към това дете, той е на 20 няколко години, ами, те че бли... да го убиеш. Те близнаците и те са деца. Да. Те са малки. И да отидеш и да го заровиш на всичкото отгоре. Това е като направо в някакъв хорор филм. Не, хората... Ама, разбираш ли, тук ако, ако е ставало въпрос за наркотици, тогава той не може да отиде при полицията и да казва и да каже, аз искам да заведа дело или да дам показания заради някой, защото открадна от мой наркотик. Открадна от мой наркотик. <laughs> Човек. Сещингс. Нали? Факт. И затова решава, и за това решава да се са, да са само разправя. Да. Да. И ходи, убива го и на всичкото отгоре го заравя. Да. За да го прикрие. Обаче то в крайна сметка не може да прикрие. Не може нещо. да се прикрие. Та... Смисъл, те са лапишници. В смисъл, много, много американски филми гледа, много Холивуд, нали? И... Кво ли се вика? Щом Вин Дизел е успял и той е иони, значи аз ще успея. Няма нещо. Нали, Холивуд не е истинския живот. Само, че той е... Хем иска да убива хем лапишник. смисъл, ако ще го направиш, го прави по професионален начин, ама... Не може, това да нещо... Става. Това нещо няма как да го видиш нито в YouTube, нито в който е и да е И знаеш ли какво ще стане? Те сега ще ги затворят за някакво време и те ще излезнат след някакви години, там 10-15 години и те ще са, например, на по 40. И те ще продължат това да го правят. Разбираш О, да. ли? Със сигурност, защото а, затворите, поне в България, те не превъзпитават, те те озлобяват Тето още повече. Те те озлобяват още повече и той, като излезе след 10-15 години, той ще е примерно на 40 или на 45 в разцвета на силите си mm -hmm. и той ще е още по-озлобен и още по-озлобено по, настроен към останалите mm -hmm. хора и ще продължи да убива. О, да, със сигурност. Следващата точка, която съм mm -hmm. си набелязала, това касае е а, жените основно. Mm -hmm. Домашното насилие. Да. А, има много а, в интернет различни групи за помощ а, при домашно насилие, но това, което аз съм гледала, женица страхуват да да говорят да за това да нещо. А, страхуват се да потърсят помощ в много от случаите. Те си мислят, че а, насилието, което примерно мъжа им прави върху тях е нещо нормално, той го прави от любов mm -hmm. и така нататък. Обаче, жени, това не е така. Един мъж, който ви обича и който държи на вас, той той няма да ви посегне по никакъв начин. Дори, дори да сте сгрешили, дори да не сте направили нещо правилно, дори да не сте му нарязали салатата или не сте му сготвили манджата. Чакай аз да кажа, че той ръцете да не са му в газа, бе. Ми по ми принцип, става, ми мачо българите, нали, става и се нали са прибира в къщи и казваш, на, дай салатата, дай ракията. Разбираш ли я? Виж сега, и ти ми режеш салатата и ми сипваш ракията, но ти го правиш от любов. Това аз го нещо. правя, да, защото искам да го направя. И аз не съм те прибивал, доколкото знам. Ами ти не си ми не си казал, отивай да ми правиш салата, защото ако ми кажеш, че ти ми правиш салата, ще е. ядеш салата на лято. И тогава нищо не мога да направя. Ми, нищо. И ако ти кажа нещо, ще спъл пред на градината. А, на градината, директно в колата отиваш да спиш. Сега пак е mm -hmm. на градината. Mm -hmm. Това е в кръга на шегата, да, разбира да, се. Да да, да не си помислите, че тук наистина така се говори. Моята жена и тя ми прави салата, ако става за въпрос, така че и аз съм нормален човек, и аз пия ракия, но просто при нас нещата стават от... От, а, от сърце, в смисъл да. случвало се и той да прави салата, не, го... не си мислете, че аз, mira, аз тук... Мира не ми реже салатата, защото ако не ми нарежеш, ще еде бой. Тя го прави от любов. Абсолютно, да. Има и случаи, в които казвам, ов мързима, не мога, сега няма да ядем днеска залата. Или ако искаш салата, иди да си направиш. Също няма проблем, естествено. Но жените. Или които... ако не искам да те занимавам, примерно, казвам, ядат ми сантипасти, са отивам и си купувам от магазина. Примерно, по лесния да. вариант. <сълт> <сълт> да. <сълт> Но жени, които наистина се страхуват от мъжете си, бягайте надалеч, оставете ги тия мъже. И си спасявайте живота, защото. Ама разбираш, ли, че жените ги е страх? Страх. Те е, да. са оженели за този човек. Има и друго но в и много. В е много от случаите, примерно, жените са финансово нестабилни. Мисля си, че примерно, ако оставят дадения мъж, те няма да могат да се оправят финансово. Няма да могат да се справят с си, цялата отговорност. Особено в едно семейство, в което примерно има деца. Ами, аз пак да кажа, ако е в България, е възможно да не се оправят. Нали? Въпреки, че защото в България. Е, защото е такава система. Аз да, не по България. Но аз има, обичам България. има много такива защитени жилища, има, фундации, да. които помагат на такива жени. И ако някоя е от жените, които са в такова положение и гестрах, няма от какво да се струхат, просто да се свържат с съответните органи, с съответните дружества и мисля, че ще им бъде помогнато. Mm -hmm. Колкото а, и да е България, нали? За... Не, не България, не е баш Дивия Запад, квото по някой път поне аз обичам да преувеличавам, но аз а, знам какво говоря. А, нали, България не е Дивия Запад, България също е Европа. А, просто нещата понякога не стават така както трябва да стават. Това е истината за България. Дай, Иначе, че има закони, има. че има полиция и така нататък има. И моята, моята мисъл е, че просто жените не трябва да се страхуват, ако се чувстват е, унижавани, ако се чувстват, ако, ако са бити, примерно, mm -hmm. или обиждани, или по всякакъв начин малтретирани, mm -hmm. mm -hmm. тук говорим не само малтретирани физически, а е и психически. Е психически, защото по някой път. Е, Психическото, психическата травма тежи много повече, отколкото физическата. Не казвам, че трябва физическата травма да я е омалуважаваме, но все пак, ако се чувствате унижавани, Примерно, обиждани. мъжа изневерява на жената и жената знае за това нещо, нали? Може нищо не я е прави, ни е посяга, не я е бие, но един вид ни я зачита. А... Така, видимо, показва, че има любовница и така нататък. Ами бягайте. В смисъл, да, аз пък да кажа, в крайна сметка, ните първи, ните последни направете мъж на тази си земя. План, направете си план, нали, не дайте да реагирате баш спонтанно. Да. Подгответе се първо, преди да направите това бягство и бягайте от такива мъже просто. Защото а, в крайна сметка да. живота е много кратък и не, не може да си предсаквате вие целият живот само заради някой си, защото бил а, идиот, свиня или така нататък. Mm -hmm. Ореждайте си нещата и самахайте, за да бъдете и вие щастливи и в крайна сметка, ако имате деца, да бъдат и вашите деца спокойни, защото в крайна О, да. сметка децата са най-потърпевши от цялата ситуация в един такъв конфликт между двама души. Децата страдат най-много, те не го показват, те таят всичко в себе си и в един момент, когато тия деца станат големи хора, те са лабилни и те не могат да изградат след това здраво, здраво и стабилно семейство, да, според така мен. Е. Така че, ако сте в такава ситуация, по-добре бягайте от това нещо. Mm -hmm. Следващото Кво нещо, което съм си а, записала, е за самата ценностна система а, у хората. Mm -hmm. Тя някак си се загуби самата ценностна система за, за този идеал за здраво семейство, сплутено семейство. Има и друго. Знаеш ли какво стана? А, както знаеш, в Европа нали, от няколко години са заговори за ЛГБТ плюс минус и така нататък. Тега, сега. Моето мнение е, че всеки може да се определя като какъвто иска, да си ляга с който иска и да прави с него каквото иска. Стига обаче да не пречи на останалите. Това mm -hmm. е моето мнение. Така, че се натрапват, натрапват се. Нали? прекалено много внимание им се обръща. А, нямам нищо против тези хора. Нямам нищо против. А, имам против това, че а, ми се насажда това нещо. Но, ние не трябва да ги мразим тези хора. България наш, какво става? Ние сме против Европа, защото ако сме с Европа, наши не направят джендери. Нашите деца и така нататък и така. И започва една национализация една българизация, една русофилизация и почва да се да, да мразат гейове, почва да се мрази Европа и цялото това нещо насажда агресия, разбираш ли? И тази агресия се пренася и на улиците и така нататък. Ти да се видява гей, травести, така Те нататък. Те са много миролюбиви да, хора, мога да, да кажа. Да направят престъпления, да са изнасилили някой, да са изнасилили дете, да са прибили партньора си, и така нататък. Даже мога да кажа, геовете като цяло а, са интелигентни хора. Да. По принцип, факт. винаги а, вземат ръководни места в а, дадени. И фирми. не са агресивни, смисъл те не, е, не, няма агресия ня, в ня, тях. Няма защо да бъдат агресивни, според мен няма защо и, и ние, ЕКЕ, нормалните хора, нали? mm. въпреки че според мен и те са нормални хора. Нали? Сега да не кажете, ти си гей, не, не съм гей. А, казах, че съм против това, че ми са а... натрапва. натрапват, че са веят тези знамена и така нататък, нали? Нали, но като цяло нямам нищо против геовете, нали? Стига да не ми се натрапва прекалено много, да, искат да имат свобода, искат да си го покажат и по този начин си го показват, но а, много фирми, брандове са възползват от това нещо, от целият този тренд и яхват вълната, и сменят си профилните снимки, като стане юни месец. ако отидеш в Мюнхен, примерно в United Colors в Бенетон, всичко е всички, там, дрехи, всички дрехи са със знамето на дъгата и така нещо. Това нещо казвам, че ми е прекалено. Иначе, ако е някой е гей или какъвто там се определя, нямам нищо против, защото той човек първото, което е, няма да ми разби къщата, нали? Няма да ми отвлече детето, няма да ми прибие жената, няма да ми направи нищо друго, което един българин националист, развяващ българско наклонена черта руско знаме, би направил. Защото Факт, да. агресията е при националистите, а не при геовете, разбираш ли? Да. Факт. Следващата точка, която съм си записала е откъде идва агресията при младите хора. От чалгата. Също. От. А, м от агресията, която е в семейството, примерно? Аз не мисля, че в семейството има агресия, защото да кажем един млад човек, примерно 20 годишен, наре, баща му ще е на 50 примерно. Между 40 и 50, примерно, mm -hmm. разбираш ли? Тоест това е от сорта на моето поколение и малко над моето поколение. Аз не мисля, че моето поколение са агресивни хора. Или едно поколение преди мен, примерно ме, Владо както е. Примерно няколко години по-възрастен, от сорта на между 70-та и 80-та година. Аз не мисля, че точно това поколение е агресивно поколение. Според мен има агресивно, в смисъл има агресия във всяко едно поколение. Да, да, има. Според мен mm -hmm. от чалгата от това, че младите си мислят, че да се учи и да се работи нещо. А, що трябва да уча, примерно, да съм интелигентен. И Мама така и тата нататка. ще ми плащат. Мама и тата ще ми плащат или пък ще я да прадала верки някъде. Ще стана uh, дилър и ще си изкарвам парите и така. Mm -hmm. Според мен от там идва цялата работа. И според мен идва цялата работа основно от семейството, от възпитанието в семейството. Няма откъде да дойде другаде. Аз имам една друга теория. Сега едно време как е било? Още преди нашето поколение, на нашите родители, на нашите баби. Един мъж, примерно, не е имал необходимост да сваля една жена. Не, отиват и го женат. Казват, ти взимаш тая жена, отиват семейството, бащите си стискат ръце, нали и те женат. И жената няма избор. Да, ако попадне на хубав мъж, ще попадне. Ако Късмет. не попадне, деца викаш си мълчи и така нататък. А, нали, което е лошо. Сега вече, следващото поколение, като нашето поколение, окей, okay, нали, мъжа трябва да се представи, един вид да, да сваля жената, да се покаже и така нататък. Но чак, чак толкова много да бъдеш някой не е. Докато сега, благодарение на началката, момичетата, защото те не са жени, те са момичета. Те станаха кифли. Това джуки, това скули, това силикон, това такова. Това вежди, това за екстеншън. И това за мен не е секси, но за сегашните момчета това е секси. И той си мисли, че това момиче, ако имало стойност, примерно някаква единица, ще кажа, примерно 50 пункта или точки. Тя с грима става примерно 100 точки. И той си казва: О, -о ми, аз не мога да бъда стал, меч. Трябва да направя нещо още повече, разбираш ли? И започвам, ми какво ми трябва? Трябва ми кола, ама. Сопева няма да стане, трябва ми БМВ, мамка му какво трябва да направя. И се почва да прави делаверки, да продава наркотици, да ходи на морето, да бачка, да си скъсва газа, да купи едно старо ръждясало БМВ. Да, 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 мож, да може първа точка кифлата, да само да му обърне внимание. Пак ти казвам, а къла на кифата... Не го коментираме. Тук коментираме външния вид. Той граничи с. А... Тя, нали ти казвам, от 50 точки заради външния вид става, примерно, има валю, нали, стойност, верт, има стойност 100 точки. И това въобще трябва и той да се доближи като стойност, за да може евентуално да има нещо с нея. Разбираш ли? И оттам нататък почва едно перчене, почва едно. А, другото, което е. трябва да ми мускули, как да направя? Трябва почна хора на фитнес, ама. Uh, Тук така, аз нямам две години да стана натурална батка, трябва да стана някакъв химик. Да, типу, по бързата процедура. По бързата процедура. Има ли пример? Има. Фики. Фики Стораро. Е ти пример за в кавички газар. Нали? Mm. И това момче почва да ходи на фитнес, почва да помпи, почва да би добавки, да, да си слага химия и така нататък. Почва да слага едни тесни фанелки, едни ланци. Ма всъщност, неговата стойност даже не е 50, неговата стойност, примерно, е 30 като човек. Само, че той ще си купи BMW, ще си купи Ланци, ще си купи това, ще си купи това, за да стане и той със стойност Някакво, като човек, да. примерно 100, за да може да заговори кифата, която и тя има ушким стойност 100. Само, че истината, че и на двамата стойността ви е много зле. Само, че заради. Един вид, жените са правят така, за да привличат мъжете, момчетата са правят и те така, и къде фитнес, къде коли, къде моли, къде Саша продавам наркотици, ще се правя на батка, на това, на това. Само и само за да е една кифа. един съвет към кифлите, а пускайте им по-често на те момчета, за да не стават престъпници. Защото престъпленията ги вършим ние мъжете, не жените. А пускайте им по-често, не ги мъчете толкова... Качете се един път и на Opel, нищо няма да ви стане. В крайна сметка, като ви влезе между краката, няма значение дали е BMW, дали е Opel. Между другото, ние като се запознахме, малко така извън темата, ние като се запознахме, ти нямаше даже книжка, нямаше кола, нямаше абсолютно нищо. Разбираш Нямах... ли? И? и? аз съм нямала, примерно, силикони, скули, вежди и така нататък. Ми, така се случват нормално нещата с нормалните хора. Да? Защо трябва да се правиш на някакъв начин? Не съм на ходил на фитнес. Си. Нямам голям бицепс и така нататък. Защото един мъж не се ражда натурално с мускули, нали? Както едно, и бебе. жените не се раждат натурално с силикон в джуките, с пет реда коси, така. с ногти по- толкова дълги, където с извинение не мога да, да умеси една манджа, да направи или един хляб да умеси, защото има ногти. То, според мен, няма проблема. Ако а, две, три, пет единици, пет жени на сто са такива. Проблема е, че те станаха много. Те станаха всички. Аз на, на, съм чувала, че примерно вече момичето, когато завършва гимна... училище, вместо да й се подари нещо нормално, той се подаря силикон. А, така. И нали ти казах, момчетата, пък от своя страна, за да могат да, да накарат кифлата да ги забележи, или да бъде с тях, или да имат някаква връзка, трябва и той да се изкифлее по някакъв начин. Само, че кифлеенето при мъжете е доста по-различно от това при жените, mm -hmm. Нали? И той се започва с ушким, влиза в, в, тъмния бизнес, това наркотици, това такова, химии, както ти казах, делаверки, побоища, само и само да се направи на мачо, само и само да мое кифлата да го забележи. Абе, кифлички, не ги карайте мъжете да правите такива неща. Пускайте им по-лесно. Няма нищо странно в цялата тази работа. Не е ли така? Ами, вероятно не знам. Ами, така е. Защо трябва защото мъжа, може да стане много агресивен. Просто не карайте мъжете да стават толкова агресивни. Не ги карайте да, да си купуват БМВ-та. Ясно е, че българския мъж е беден мъж. Не го карайте човека да страда. Сядайте в голфетката и толкова. Пак можеш и с такси да се возите или с рейса, с автобуса. Да, мой съвет е не дейте да живеете за газарията. Защото тази газария не ви носи Газарията нищо. е до време. Не, няма и смисъл. Аз никога не съм бил газар. Никога. И какво да ми е станало нещо? Ами, не ти е станало смисъл. Какво? Какво като не съм ходил на фитнес? Примерно. Какво като нямам а, тяло на манекен? Утре пак ще е да в Италия и пак ще си плосна задника в морето, нали? И, Абсолютно. И в единия случай ходиш на море, в другия случай ходиш на море. Какво от това, че имам корен, примерно? Това значи, че жена добре те гледа. Ами да, значи, че си хапвам, не умирам от глад. Женат моти Софи. Виж, и аз имам почки, ама съм ги скрил под те са дълбоко скрити. Под слой мазнина. Ти си ги отглеждаш просто така. Ами, да, няма смисъл, чак толкова и мъжете и жените да Прекалено много за външния вид да се грижат. Той няма лош човек да изглежда добре, да, за да, да се чувства добре, но ама това, това става за, пошло. те живеят за това нещо, разбираш Да, е? това става пошло. Те живеят да се показват. И оттам до някъде идва агресията, разбираш Защото Защото то, дето си е позволил, примерно, да си купи BMW тройка, идва оня, дето има BMW петица и идва и му взима гаджето, защото кифлата, как ти казах, тя не гледа любов, не гледа... Uh, качества. качества. Тя гледа само външен вид, нали? BMW 5 е по-добро от BMW 3. Нормално, почва дойде оня е с Х 5, почва да дойде оня е с Х 6, с МКТ, с не знам си какво. И става една много грозна картина. Става. No. За мен е много грозна тази картина. И много хора в България са така. Особено младите. Айде, ние сме вече дърти. Е, eh е... Еми, дърти сме. Не, ми, не сме дърти са. Еми, Квои дама, са? не сме някакви такива дете. Е, не сме и тинейджери, не, не сме на по 20. 25, не сме на по 20-25. Не сме е партияния отива на плажа и се почва. е сега батка да пием, що е. Вече готвино. сме олегнали хора. А, ти си на 40, аз съм на 38 почти. Мисля, вече сме олегнали хора, но въпреки това, като бяхме и млади, не сме били такива. Не. Да, нали, говорим по темата, защо младите са агресивни. Ето, аз си казах моето мнение, за затова са агресивни. Защото са повърхностни, гледат външния вид, показват се и мъжете, като едни петли, обичаме да си ги мерим. Моята нали, буквално. Пък, да, моята пък теория е друга. Примерно, Кажи. аз мятам, че тая агресия у младите момчета особено, идва от а, семейството. Защо? Ами, защото, примерно, когато едно момче е израснало в малък град... Баща му е, е, работи някъде за минимална заплата, парите не стигат, uh -huh. прибира се вечер, е, това, което му остава е да седне да си сипе ракия, като се напие, да прибие жена си и това дете, това е подрастващ тинейджър, това всичкото го гледа, събира го в главата си. Uh -huh. И в един момент той, като стане голям, какво друго може да направи, когато му се случи същото нещо, той няма от друга база за сравнение. Поддържава на баща Подържава си. Поддържава на баща си. Какво става? Агресия. Какво последва? Отиваш и режеш момичето с бъ, макетно нощи 400, за да има 400 шева. Ами виж се, аз не познавам родителите на тоя. По принцип говоря като цяло, като масово. Откъде е според мен идва агресията? Според мен идва от семейството. Когато а, едно дете израсне в сплотено семейство а, с ценности, няма агресия, а, бащата не бие майката, или не я унижава, или не ходи, ни изневерява, или каквото са сетите, ами нормално е това дете, независимо дали момче или момиче, да израсне с едни нормални ценности. Обаче, когато вижда почти всеки ден другата страна, а, караници, скандали, побоища, викове, Uh, обиди, каквото още се сетите, ами в един момент това дете какво друго да стане от него, ако не същото, което е гледал през, през целия си детски живот. Да бе, ама знаеш ли къде е проблема? Проблема е, че сега агресията е много повече от както преди. Това означава, че ако а, както казваш, ти всяко едно дете е гледало родителите, това означава, че и техните родители трябва да са в същото в същото процентно съотношение били агресивни, колкото сега. А пък а, сега агресията е много по-голяма, отколкото преди. Разбираш ли? Това означава, че ако, ако аз съм агресивен, примерно, това означава, че и моят баща е бил агресивен. Да, обаче в момента са Примерно, младите са 10 пъти по-агресивни, колкото са били неговите Урители. бащи при мен. Да, се? вероятно си прав, но според мен тогава... Така, че е по-комплексен проблем. Според проблема. теб идва ли, примерно, проблема от безпаричието, да. от голямото безпаричие или от това пак, примерно, че дадено момче има страшно много пари, може да си позволи каквото си иска? И от двете. И от двете, нали? Да, и от двете. Примерно някой, който няма пари, става агресивен и казва, защо сега, нямам сега, Защо нямам пари, то другия има пари, коли, така нататък, що аз нямам и става агресивен. И, аз също така. Аз ще а а пък аз пък другия, гумите, да примерно. пък другия в същата ситуация казва, а, аз имам пари, имам коли, имам всичко, може да правя каквото си. Ще, спра, какво ще спирам на на, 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 място за инвалиди, ще си паркирам неправилно, ще, ако някой ми пипне колата или ако някой ще го набия, ще го прибия. Ще, ще го набия и така нататък. Това означава, че. Българите просто не са щастливи. Нито с пари, нито, нито, без пари. В смисъл, сяк, ако нямаш пари, нали, той е нещастен, защото няма пари. Ако има много пари, обаче, примерно, купил си я BMW, купил си я... Голяма къща, а, купил скъпи си скъпи дрехи. И въпреки всичко, той на пътя се държи като аршлях. Той кара неправилно, изпреварва, кара рисковано, минава на червено. Тоест, усеща се, че този човек пак е агресивен. И моят въпрос е, защо е агресивен, след като той е богат, той има всичко. Защо пак има агресия? Защото си мисля, че с пари може да си купи всичко и това го прави а, безнаказан. Не знам, аз опитвам себе си да се поставя в това, на това място, нали? Аз карам Hyundai, но това е тая. Ако някой ми даде и BMW да карам, аз си карам със същия стил на каране. А тук нали? има, примерно, да дам пример с Германия, защото тук живеем. Тук има богати хора. Мога да кажа, че има много богати хора. Ами, да, някой парадира с това нещо, но много от хората не парадира с това нещо, с колко пари разполагаш. И аз мога да ти дам примери. Дай. Моя шеф. Mm -hmm. Ами извинявай, моя шеф сигурно прави по 1 милион евро оборот на месец. Mm -hmm. Моя шеф идва всеки ден с едни скъсани дънки и с една избелявата и ниска на работа. Мой шеф ни идва с костюм, с ланци, с часовници от по няколко хиляди. Да се прави на голямата работа. Да се прави на голямата работа. Въпреки че казвам. да. Има BMW, жена му има Mercedes. Нормално. В смисъл това е съвсем нормално. Да, прекожен, не... Но той не парадира с това той, нещо. Той, като отиде в магазина, той не се спира на, на паркинг за инвалиди. Той. Знаеш какво го има, мошев? шеф? Знаеш какво е обикаля из Ердинг? Фиат Пунто едно мъничко, значи моя шеф е висок колкото теб, mm -hmm. слаб, ами той едва се навира в този фиат. Е, пункта. тя е малка кола, да. Но той обикаля с такова. кола. И това не го, в смисъл, това, че той разполага с много пари, не го прави не го задник. Разбираш ли? Да. Той си говори с мен или с колегите, той говори с нас съвсем нормално. А, не трябва ние да се страхуваме, примерно, че той ти е шеф и да се държи а, така с нас, все едно, вижте, масам више, вие кои сте, никой не сте. Да. Друг пример. Uh -huh. Карин и, и Герд, които ходих да чиста при тях преди uh -huh. време. Те също разполагат с пари. Да. Извинявайте, пиеха шампанско мует, което струва не знам си колко стоти евро. И в България го пият. Много е мобилно да. сега. И, и, шо, и някакви други шампански, вина, които едната бутилка струва 5 600 евро. Но тия хора бяха толкова земни, никога не са... Не са тия приятелка Карен, вие се пишете с нея. Да, в смисъл Питате никога се, тия хора са, не са, не са злоупотребили с това, че имат пари. Че разполагат с пари. И не те и... гледат надменно. Да, не те гледат надменно, че примерно ти си отишъл да им чистиш къщата. Напротив, аз винаги съм получавала бакшиши от тях, за коледа съм получавала подаръци mm -hmm. и така нататък. Да, мога да дам и примери за обратната страна. Ана. Ана с яйцата. Да. Ходих преди години, още в началото, като бяхме дошли, чистих при едни богаташи. Богаташи в буквалния смисъл на думата. С страшно много пари, бизнес за милиони, къща за милиони. Просто mm -hmm. такова нещо не бях виждала. Ами тази жена беше супер високомерна. Супер надута, гледаше приз, така надменно, презрително. Аз ходих, чистих там в продължение на един месец и се отказах. Просто тази енергия, която тя даваше и начина по който се не, държеше. А не заради работата? Не заради работата. И на всичкото отгоре, въпреки че разполагаше с толкова много пари, тя плащаше страшно малко. Аз съм работила за 10 евро на час. Е, това е нормално за някои богаташи да, да плащат малко. Да. Това си е... Така че и тук е така, но тук като че ли повечето хора, които разполагат с пари са много по-земни и не, процент, не парадират с това нещо. Като процентно съотношение имаш да, да, не парадират с това нещо. Примерно аз разполагам с много пари, пък ти си никой, защото си дошъл да ми чистиш къщата. Но още по-малкото, ти си някакъв от източна Европа, да. от Балканите, от България. Какъв си ти, бе, Джудже? Ти знаеш кой съм аз. В смисъл няма го това нещо. Примерно, където работя сега, ами да не кажа голяма дума, ама 80% от работниците са чужденци. Е, да, това е, това е нормално в много фирми. Но, но шефа ми по никакъв начин не съдържи надменно или да каже, аз имам пари, пък ти, виждаш, ти нямаш пари. Да, обаче в България хората с пари се държат надменно. И са агресивни, и те хора, които нямат пари, и те са агресивни, но по друг начин. То, те, те завиждат на хората с пари, и яд ги, че нямат пари, яд ги, че нямат тая кифла, примерно, който шефа има и така нататък. И Път... то става някакъв затворен кръг. И такъв. то става затворен кръг. И става агресия. И тогава и... става агресия, стават... И тя е навсякъде. Тя, тя е на пътищата, тя е извън пътищата, че тя е в детските градини още тази агресия. Просто България е държавата на агресията. Аз ти оказах: още Хан Крум е проявил агресия и се е гавирила с опонента си, въпреки че вече го е убил. Нали? Да. Това, това си ня, според нас, си е в гените ни. А... Което е жалко, в а, да, аз, така си аз така си мисъл. Аз така си мисля. Да, имаш и още точки? Ами не, това беше общо дед, което си бях нахвърлила. Mm -hmm, okay. Това беше нашия коментар по темата, която е актуална в последните дни. Агресия, насилие. Да, а, за съжаление, т.е. не знам дали ще е за съжаление, вече не може да коментирате Не, за под съжаление видео, това си е наш избор личен. Защото последно време вие сипете само лайна в нашия канал. А, аз това нещо няма как да го позволя, тъй като видеята са си наши. Ние отделяме от малкото свободно време. Ние не сме инфлуенсъри. Т.е. ние сме хора на са заети, ходат на работа. Аз в момента не хода, но по принцип хода. Мира хода. <laughs> Какво? Аз в момента не хода, но по принцип хода. Е, не, по принцип не съм инфлуенсър като <laughs> да. типичен инфлуенсър, като Боби, примерно. Става въпрос, Боби че... е на умшопов, <laughs> ако се чуде, че кой е Боби. <laughs> а, става въпрос, че това, което правим, го правим за наше си удоволствие. И си казваме нашето мнение такова каквото е. Никой не е, не е длъжен да се съгласи с нашето мнение. И поради това факт, коментарите са заключени, защото в последно време получаваме. Хейта го ставаме на страна, всеки може да си хейти, аз съм окей с това нещо, но получаваме обиди на лична основа от това тъпи, прости, дебели, грозни и така нататък. Смешни сте, скрийте се. Смешни сме, скрийте се и така нататък. Най-честия коментар е смешни сте или скрийте се. Затова няма да коментирате, който иска да гледа, да гледа, който не иска да гледа, да не гледа, това си е ваша работа. Наш е пак таковата? Те Хем влизат в нашото видео, т.е. кликат, а пък нали, аз не му държа пръста на мишката да е сега ще кликнеш тук, защото аз съм ти казал. <рък> те добро, доброволно значи, влизат. Той пича, той не е пич, не знам кафе, хейтера, той идва, сам клика на нашото видео и единствената му цел е да, да си пила една, да. разбираш ли? Аз в същото време пък искам да благодаря и на хората, които ни харесват и ни подкрепят. Получавам съобщения в страницата, които ни благодарят за видеята, които правим. Аз също искам да им благодаря на хората, които ни харесват и ни подкрепят. Благодарим ви за което. Продължавайте в същия дух. Така че не всички са хейтери. Има хора, които харесват това, това нещо, което правим. Така че искам да им кажа благодаря на тия хора. Да. Това беше от нас. Ще се видим в следващото видео. И може да следите и нашите влогове вече от Италия. Скоро. <laughs> Чао и до нови срещи. Чао.